Шадай, Господ на силите си ти, всемогъщ, мощен Бог и цар. Ел Шадай, Ел Шадай, Ел Шадай, Господ на силите си ти, всемогъщ, мощен Бог и цар. Ел Шадай, Ел Шадай, Ел Шадай. Превъзходен Бог, виждам живота си, ти благодаря. Невероятен Бог, показва милост до 1000 поколения. Чудесен съветник е Бог, могъщ Отец на вечността. Името му ще бъде Княз на мира. Призовахте Божи, ти послуша, отговори, чудни са делата ти. Устата ми е пълна всеки ден с хваление за теб. Ел Шадай, Господ на силите си ти, всемогъщ, мощен Бог и цар. Ел Шадай, Ел Шадай, Ел Шадай, Господ на силите си ти, всемогъщ, мощен Бог и цар. Ел Шадай, Ел Шадай, Ел Шадай. Всеки ден аз виждам твоята любов, безгранична, безусловна, не търси своето. Всеки ден аз виждам твоята сила, невероятна, всемогъща, няма кой да я спре. Призовахте Боже и ти послуша, отговори, чудни са делата ти. Устата ми е пълна всеки ден с хваление към теб. Призовахте Боже и ти послуша, отговори, чудни са делата ти. Устата ми е пълна всеки ден с хваление за теб. Ел Шадай, Господ на силите си ти, всемогъщ, мощен Бог и цар. Ел Шадай, Ел Шадай, Ел Шадай, Господ на силите си ти, всемогъщ, мощен Бог и цар. Ел Шадай, Ел Шадай, Ел Шадай. Ел Шадай, Господ на силите си ти, всемогъщ, мощен Бог и цар. Ел Шадай, Ел Шадай, Ел Шадай, Ел Шадай, Господ на силите си ти, всемогъщ, мощен Бог и цар. Ел Шадай, Ел Шадай, Ел Шадай. Я гледа на точно. Лело, чакай малко само. Ето тук може. Къде се снимате? Ето тук, елате малко. Вълнението как е, Тони? Как е вълнението? Цели са ке, Дай я Тони при мама. Дай я при мама. Хайде, се снимате ли сте? Хайде, Жана, Жана. Мешки мама, кой
Хайде, Жано. Хайде, аз ли Жана Саркакеро? Хайде, Жано, Жажи, На най-маляра, на най-маляра. Deve parar. Me mandaram uma coreia. Абе, Жажи, уете. Похари цуре. Дай само това ми. Колко е красиво. Сниминала канала, тира се по квартал. Ауки му кина, дедо. Ела, Жано. Цикли, не да работа, лашката лама. Ела, Жано. Вежи каска. Жажи, Тони? Жанке, айде ме се няма това. Ай, да е тумаре чай. Asta manda чачи, жака не тучи. Абе, чай да кисненка. Извинявам се, да ще направи. Ево ќе го Марио, маре. Маба. Айде, дик, тука. Айде, Алекси, Жане, ќе тръгваме. Айде, Айде, Алекси, Жане, тръгваме. Айде, я гяло. Къде ти е пателката? Малка принцеса. Айде, Маше. Ти само жарото ме прави. Да мочоне! Айде, Наде, първо. Чакай, то ми сама първо. Че тя разбра първо за нея. Че тя е виновна за всичко. Какво сте гледат? Леле, бокали си. Айде, айде сега. Сега си, айде, бе. Има ли някой кофта? Чай, кой кая, че. Айде, Наде. Айде. Добре, спокойно, има шише. Ще забравиш. Тота мамочка Захари. Айде. Жарен, Жано. Жарен Захарела обща сава. Чакай, чакай. Жари, ромака си ми подсъди тук. Толкова само, не? Абе, не дей. Айде. Айде всичките обща, ето тук некъде на високо. Къде? Как остава тук? Абе, бучинка. Ето тук на стълбите обща снимка. Айде. О, майстори, викни майстори. Пидай също, пидай. Къде? Ама мой ката, всичко също. Айде, киренто на сала. Айде, киренто ме кай. Хайде, Жано.
Жано, как ни мамина? Айде, хвана. Чака, давай. Застава с малката до тях. Како што го заборави, што тој си Ела, Диди, качи се тука. Кажи го, беше се. Кажи го, той не си не. Ела, Сашки. Ела на те. Ja, wie stand? Ja, wie stand? Айде, ми чай на кай. Tonka! Да, фошам. Они кухарите нова купа да мила се. Hoćete gaće se kači pri mene, Toni, ti, Žana? Първо. Айде. Daj tamo dati. Мария, много да слушаш тати. Айде, бабо. Леко. Айде. Gerek geç konuş. Ya kakam katacağın sabır, sabır oturacağım. Harika skara, Toni, ovo je čavata sad. Harika skara. Сега, вик. Ела на Карин. Сега цару. Sad ti iskara. Negaj to se. Да, ключот, баба. Кака, гоа ги тао. Тони, на пробата. Ajde me čakere potinjaše. Леле, че парис на най-смети кинем потиня ли сокер? На магазина си пава. Tati prsi. Ili sada razlova pire si otrajču. Ili kako je na kupit. Lele, to. Are, daj malku lupi. Часка ли да си? Sabi man, yo to. Джертунг. Čakaj malku. Тони. Лело. Лело. Я да резултат за Acha canadjata. Aman ke turum, kailan ri? Чуз удар. Ai, la cana. Jaren. Jaro, te tu madre. Gajares khari. Haydi Michel. Anta Michel. Ama bana tipi gitti. Abi
стига се колко. Čakaj! Сошки ги рано. Mi bori. Ela, mičaj. Bez ova kačka na paplata 6 minut. Tergio, hava kiri bulteha. To umeća tu. Te zove čaja. Kako te hasa žani. To umeća tu. Dete šune zgrani. Ajde, hatkaj. Allah, mada te prijezi. Готов съм? Ona nekada. Ali ще му кадре, беше навитата шапка. Навитате. Ajde, Andres, si buta. Idi, kabra kolokul. Напроти кукурмануш. Ajde, slimina. Ja, slimina led moću. Slimina. Дарен, само секунда. Само изпълни малко със срамо да й се вижда лицето, да. Защо да се срамуваш? Не, ще не го даваш. Добре, кой първо подарък? Ajde, čate, nego kako te si ukazuje. Ай, Ето го ти долу въгъла. Подирано. Ай, давай дойде от двете едно, давай. Една лутица. Како? Balarenka. Santo ne, mas que tu mais fácil. Já não vamos com a janta se vira sama nessa, já não. Čaj, ta mande, ta čovna sto godin. A pamočila te pravde, toločka, bebi s tobom pečila. Някой друг ще снима ли с теб? Mestre me sana mais não é sala. Айде, Тони. Гледай само на тук, Левче. Ой, Лелю, каква без Господи Исусе! Аз говоря за мен. Метнете някакви стотинки. Метнете и стотинки на детето. Стотинки. Да е здрава, да. Талю, тя качка там. Да не кягам вече. Isso sim, mano. Pagou muito. Se barba. Кай ги бяха? Речим не издик нашата. Чакай да дам момичето. Айде. Ама волка на воя, айде да се снимаш. Виж, ето тебе. Добре, айде. Малко ме вечери. Виж, какво кръчете. Огромно си чай, Тони. Ама готово локи от чатна соске. Ето мои. Хам си, таро хам си. Таро хаморо. Ajde, взимам да си балон.
Господи, благослови този дом, Исусе. Нека, Господи, да се радват в присъствието Ти, Боже. Моля Ти се, Татко Исусенце, благодаря Ти за този чуден подарък, който си дал. Наистина, Господи, си жив, Татко Небесен. Никога не я изостави, Боже, нека да съществува под ръката Ти, Исусе. Моля Ти се, Татко Исусенце, благослови детството, Исусе. Нека да бъде радост на майка си, на баща си, Боже. Благослави и годините и, Боже. Всяка една година, Боже, да Те хвали и величае с Теб, Исусе. Моля Ти се, Татко, благослови я, Исусенце, умножи годините и на живот. Нека да види сестричката ми, внуци от нея, да се радват, Господи. Моля Ти се, благослови родителите, за да може да угаждат. Ги угаждат, Исусе, благослови ги финансово, здравословно, Боже мой, Татко Небесен, за да може всичките нужди да й се пребавят чрез Теб, Исусе. Благодаря Ти, Господи, за този прекрасен дар, който го има, Боже. Да, работа го си шутки. Айде. Леко канал. Ела, Марията си. Благословия Боже, Твоето творение, Исусе. Гледайте само на тук, да Така, ела. Боже, благодаря Ти, че държа Твоето творение. Гледа? Само на тук. Мария, дико каго. Остави. Не, Татко, Твоето благословение не си кръщи, Боже. Андърбегото му там не баро за това. Чух за език някакви. Ти гала си това съм, бе? Много шерзът, къде беше? Поне 6 месеца да има, ще ги спасява. Искайте от Бога. Искате ли от Бога с сърцето си, Бог ще я благослови. Честито! Одоте дото жи грешаш, ще го мруш. Хайде, Мире! Хайде, мама! Ево! Добре, кой надай? Ой, Боб. Ой, Боб. Това и от Мария. Много сладки Гари подарък. To parvargio te janes. Sekorat parvargio. Na sekorat parvargio, mama. Ba? Хиладине, сама ги става да имаш най-вече благословението на Бог. Бог да ти дава винаги сили да я гледаш, да има детство щастливо, без никакви проблеми. Тя си на най-сърта. Ники чучудова. Кажи мам.
мамино. Какво плей да павела кептинко задушан. Ја ли Вики? Ожам цел рад потерла третово. А мен да си бебе сама ми борям да ќе рознам од тресени тајте настава. Ово да скаташ кра? Еми ва. Kapandena. Mogava já me dar Гледай само на тук, Левче. Ja se njom porečko sardike smale uče. Opaču da mi će. Haydi. Haydi baba. Haydi. Rusi kabla canım galate mukak da Haydi mukwa. Mukwa hadi. Ya haydi mukwa. Tabii ki dopo da rek yaşarım senden. Masa kabla ka to raska ya. Ya. Asi kabla butan galate naştan da geri bitecek bu. Böyle ya sanki Promocja! Нямате бабките! Най-красивата бабка А това се шокала на кока ми носи.
Старо се кали. На најте што во ниса. Лично ме чая. Наталю, мада нам го е. Да се снимаме и ние на снимка. Хайде. Хайде, баба. Я чакай, како чамо се куи? Почарено каши. На снимка чая. Мако те саче. О, Джон Цеци! Тука сме, Цеци, тука сме. Хайде. Хайде. Ела мочо. Ама саде. Исус, сериозно? Да, ще е снимка, дик понекад каса. Харичка. Ей. Dikesa sama katna. So, mageste mara vatonte na hausa. Abasan. Kraj. Kraj sada je. Dete maren da kafe. Ой, Катрин или не дала ти Мен ме нека. чакай! Да побързаме, че момчето е на работа. То чу си го А казва. тя ти е снимка само те тебе. Пак си снимка. Чакай да се снимат. Айде, дамата. Хайде, пак ли? Ајде бе, снимай си. Аре бе. Аре те там бе. Аре бе. А, Жан само коме да живеете. Ходите како. Каначата в кралото се... Ама, кела се. Тај ме кесла. Текја лопески. Такива опаски. А? Какво ще нам сами така, то си кръгло. Майката беше своята Че, почна. не е това на кошос. Бе, кела ти балан на кошос. Сега. Еми, аке точно върху леглото сега коса. Дади! Е, каначата в кралото ми. Андига коласник и камера. Гледаме стагата тук, мербала. Тиката я. Абе, боям ти си. Ама защо така върху леглото?